Здравей! Здрасти! Обичаш ли Варна? Много обичам Варна. Предпочетох я пред другите големи градове в България. Защо? Защото тук ми е по-фънки. Тук времето не е същото като в София или в другите градове. Значи тук 5 минути могат да са половин час, 2 часа или 50 секунди. Това тук е разтегливо понятие. Други работи, които ми харесват е, че Бог високо, цар далеко. Значи не ми харесва, че Бога и царя са различни от тези, които искам, но смятам, че това ще се промени заради нормалния флоу на живота, на съществуването и физичните закони, примерно. Ще гласуваш ли? Разбира се, ще гласувам. Защо? Защо не? Сега не, това е тъпо, което ти казах, ама защото този въпрос защо е тъп. Ще гласувам. За какво ще гласуваш е въпроса? Ще гласувам за промяна. Искам да се промени Варна, това е следващия ти въпрос. Защото тук от една столица на младите хора, Варна се превърна в столицата на пенсионерите в България и на избирането заради това, че не ти шуми, или избирането заради това, че нещо не ти пречи, а трябваше да е обратно, трябваше да се гласува и изобщо нещата да се случват заради това, което се случва, а не заради това, което не би се случило. Не знам дали бях ясен. Какво искаш да промениш в града си? Добре, нека отново да го кажа. Искам да променя статуквото. Това е една модерна дума, която се използва. Значи всичките устои, които са тук заклинени в общинската, регионалната политика, трябва да бъдат изкоренени. Трябва да бъде дадена възможност на младите хора да развият дори самостоятелен дребен бизнес или каквото искат да правят. Това в момента е абсолютно невъзможно, заради това, че големите не ги пускат, така го кажа. Благодаря ти. И аз.